Коста, хора, аз съм Стик Мантео и днес ще направим къща за миньори. Така, както виждате, аз съм в село, защото не едва ли ще намеря мина, затова в това село имаше мина. Добре, да потърсим подходяща. Тук няма много мини, затова бих избрал тази. Добре, така ще направим сама собствено къщата. Първо ни трябват торчове. Аз съм в креатив, за да ви я покажа по-бързо да построим. Какво е това? Добре, мисля, че ще е тук. Стилът ще бъде в изоставените шахти. Добре, така. Оп. Първо взимаме лук фенс. Не знам дали го казвам правилно. Напишете в коментарите как се казва правилно, просто с това аз не знам много добре английски. Добре. Така. Входът е готов. Както виждате, тук никой няма да може да ви влезне, дори да има такива дупки. Чакайте малко, че ми писна да падам тук. Ето, виждате ли? Аз не мога да мина. Той е на shift. Никой. Добре. Така. Прокопаваме коридор. Няма да е много дълъг. Така. Няма да е от... от камък, но може да бъде също. Така, да. Добре, къщата няма да е много голяма. Ще е някъде е толкова. Така. Майковца. Ловца, млъкни! Добре. Всъщност още малко по-голяма. Е толкова по-голяма, ще направя. Добре. Къщата ще е толкова голяма. Така. Колко много е? Значи от тук. Един, два, три, четири, пет, шест. Добре. Така, един, два, три, четири, пет, шест. Добре. Така, размерите на къщата са готови, сега два блока нагоре прокопаваме. Така, кога не оставаме. Така. О, господи, вода. Добре, какво ще е това? Мраза водата. Трябва да съм много
Внимателен! Да. Добре. Сега става само да заменим някои блокове на камък. Къде е камъка? Или на стол? Стол или камък, както искате го наричайте. Боже, господи, къде е камък? Не ми трябва такъв камък. Клас, бори, къде е? Ето го. Така. Сега, къде? Взимаме кофа с лава и стъкло. Желате му да затворя тази дупка там, за да не се подпали. Майко, мила. Мамо, мамо. Майко. Слава. Не бих ви препоръчвал да работите. Хуах. Добре. Ето защо затворих дупката там. Както виждате, имаме красива светлина от лавата, не само от толчовете. Да, лава блоките, се казва. Добре. И е желателно да има много съндъци. Къде са? Новени. Така. Колкото се може повече съндъци. Нали ви сте миньор, ще ви трябват много съндъци. Да не мога да покупая там. О, господи, вода! Вода, спри вода! Колко ме дразни тая вода. В Добре, имаме много съндъци. Така, майко.
100% ще имам вода, нали? О, не, няма, няма. Ето. И можете с рамки, за да не се бъркате, да сложите именно тая руда или нещо от нея. Примерно сега къде е рамката. Ето имаме рамка и прибор. В единия съндък имаме, да кажем, диаманти. Да, защо пък и не? Диаманти. Примерно тук диаманти. Оп, диаманти. И тук слагате диаманти, разбирате ли? Добре. Сега ще сложим пеща, крафтинг тейбъл. Чакайте да махнем този точно. Авилч, така ли се казва, не знам. Добре. Ето. Оп. Замахна да спра видеото. И ще ги сложим ето по този начин. Така. Печка, крафтинг тейбъл. А на кован са авилч. Така ли са? Тук. Също така може да сложим. Оп, не това. Майко, колко е неудобно на играеш на телефон. Те, това. Така, то може да го сложим. Ето тук. И така и да е. Както вие казвате, ще сложим лего. Айде. Съжалявам, ако чува някакво лай, не имам куче. И знаете. Къде да сложи леглото, но дух ще го сложа, айде. Що пък и не. И добре, хора. Ето как се получи къща за миньори. Ако искате да направя още по-хубава, напишете в коментарите. Ето и отвънка. А вие бяхте на канала Stickman Teo. Не забравяйте да сложите лайк и да се абонирате. Чао, чао!